PUBG TR най-добрият компакт, абсолютно най-добрият компакт за момент, със сигурност. Така, какви са правилата на G-Fred-а? Вижте картата. Започваме на един безимен остров. Трябва да стигнем до магистралата. Пеша. Оттам трябва да си откраднем автомобил. Имаме първи чекпоинт на каменната, на каменоломната, след това на летището, след това на върха на Чилият, на обсерваторията и завършваме на така наречения Брофи Айланд, който е до Форт Занкудо. Това е състезанието. Състезанието е само 5 чекпоинта, но трае около 20 на минути. Нямаме право да използваме лодки, нямаме право да използваме хеликоптери, самолети, нямаме право да ползваме мотори, оттам нататък всичко, каквото искаме. Камерата така добре ли е? Колко човека? 27 човека. Последния път направих супер брутален фейл. Супер брутален фейл на G-Fred. Слушайте. Не, не може да се убиваме. Как се получи динозавър? Ето го! Не знам дали се вижда, но динозавър е уникален. Уникално се получи динозавърчето. Вижте го. Ето го. Това е директно сглобено. Динозавърчето от 3D принта. Абсолютно перфектно. Така. Крюзер. Конфирм, след малко ще го покажа. Аз го подарих на дъщеря ми. Не си сложих армор. Салют. Много е готино. Как го отлепих? Лесно. Изключително лесно. Толерансът е супер готин, страхотен толеранс. И изключително добре се получи като цяло. Така. Сега, започва интересното. Започва интересната част. Започва интересната част, G-Fred. Стискайте ми палци. Стискайте ми палци. Само да не ме избутат във водата, защото ако ме избутат във водата, ще се респауна. Ей, няма ми буташ колелото. Така, добре. Под вода съм. Супер. Брофи страда, това е хубаво. Аз съм втори. Сега, въпросът е тук, дали ще успея да направя този завой. Сега, тук е много, много трики място. Той ще излезне ли? Няма да излезне. И той продължава. Не трябва да съм много близко, не трябва да съм много близко. Много дръпна амфуеродо, бе. Какво направи той човек? Как дръпна той толкова, бе? Ах ти! Той се забави малко, добре. Така, аз си слагам рейсинг фейса. Примерно знаеш ли... съндъка от Майнкрафт, нещо такова може да се направи с 3D принтер. Може? Да, да.
Така, аз ще пробвам тук да направя малък шорткът. Леко. Добре. Тук горе. Леко. Добре. Това е въпросът, той дали ще успее да спре кола, дали ще успее да му е гипе. Той тича по-бързо. Много са наблизо. Търчи, да, търча. Така, отпред коли няма. Има, виждам едно буфало. Не, това е Fusilade. Вземи този Fusilade. Айде. Айде, вземи този Fusilade. Вземи този Fusilade. Това какво е, султан ли е? Това беше султан. И още един султан. Не е честно. Добре. И още един султан. Твърде много султани. Ще ме изпреварят. Добре. Вариантът е да пробвам да видя какво ще се случи. С Fusilade. Fusilade не е никак бавен. Така, един човек е зад мене. Не виждам с каква кола е. Иде и влак. Така. Иде влак, който е разделител. С кво си? С кво си? С султан. Преди на мръсна. Султана е прекалено бърз обаче. Ако не срещна нещо по-добро по пътя... Fair down. Опасен съперник е Fair down. Сега, другият ми вариант е да се отбие да търся друга кола. Султан. Султан е много добър. Ще ме издърпат. Така, надявам се на нещо хубаво. Напред. 9F. Infernus. Това какво е? Султан беше това. Ще опитам да се възползвам все пак да се измъкна от цялата масовка. Няма Фелдзер. Не виждам. Очите ми шарят по екрана. Навсякъде виждам... Навсякъде виждам султани. Но и Fusilade не е лош, така че най-вероятно ще се заложи за сега на Fusilade. Не, всичките са с султан. Има ще сме на колата после, след казиното. Много е важно как ще направя скока на връщане, за да обиколя цялата група. Ако мога да направя скока по нормален начин... Така, отпускаме гъста малко. Perfecto.
Така, сега е въпросът тук хората да не карат много, много, много срещу мене. Така, трима са срещу мене. Сега да внимавам какво се случи тук. Ето ти го профи. There's the leader. Ай. Few see late. Dragon. Сега много важно тук да не срещна някой, който е решил да среже пътя напряко, твърде напряко. Е, за това говоря. Хора са отишли на казиното. Така, с този трябва да се размина. Това беше Фелон. Двама срещу мене, бяга. Така, сега, какво имаме тук? Комет! Комет! Човек, взимам комет, въобще не ми пук. Найс. Rapid GT, но комета е по-добър. Не знам горе в планината дали е добро решение, но... Не мога да гледам. Мерси за фолуа, предполагам. Добре, комета е по-бърз. Комета определено е по-бърз. DVTF е много счупен автомобил. Изключително счупен автомобил. Ш, чакайте малко сега. Само не избухвай, само не избухвай. Шет. Лошо, много лошо. Къде са отзад? Хардаун ме настига, той е с 4 по 4 кола. Усеща ли моето напрежение? Сега, аз съм човека, който ще им тригерне влака между другото. Дров има проблеми. Аз си преместим мишката. Така, айде сега да видим планина Комет. Така, far down е долу, той започвате първо да се изкачва. Стискайте палки всичко да е наред на слизане. Така, easy, easy boy. Така, комета няма най-добрите спирачки. Бързият рут ще бъде голям шанс да слезна по него.
Така че ще си карам по познатия маршрут. Какъв инферно? А, Бров е взел инферно ли бе? О, шит. Не. Спокой се. Така, изи. Така, това долу влака ли е? Не. Че се напрегвам. Пред мен има обаче хора. Това е лошо. Това е лошо. Това е лошо. Добре, той ще чака. Той ще чака. Мерси. Това е джинджер ли беше? Там долу, да не се измъкнеш към мен. Безопасно ли е маршрут да взимам или? Не рискувам. Мога да умра. И да загубя състезание, смятайте. Безопасния маршрут. Човекът е зад мен. Файрдаун е зад мен. Не мога да рискувам. Не дървото! Далече, по дяволите.
ще рискувам. Ще рискувам ли? Аре, отваряй го, бе! Това беше отвратително. Това беше отвратително. Мога да го загуба. Това беше втората кола. Трябва да плувам. Ще трябва да плувам. Давай! Изпревариме. Изпревариме в последната секунда. Изпревариха в последната секунда, хора. Давай, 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 давай! Бързо! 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 Давай, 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 давай! Разтърперех се. Ужас. Хора, тя адреналина. Хора, погледнете ми ръката. Мале, сърцето ми ще изкочи. 19-16 под 20. Не, отивам да си взема една кола, момент. Това, което спечелих току-що, е изключително престижно състезание. Изключително престижно състезание. Прави се веднъж в месец. Трофея на турбо е количката. Кой беше човека, който беше пред мене? Амфуерудо. От него гепих колата. А затова обичаш неделните състезания на брофи. Това беше, между другото, доста така ва-банк дали да сме на колата. Ще я да остана с Фюсилейда. Обаче този комет просто ми привлече вниманието. И тъпо е, че веднъж в месеца, да. Много тъпо. Мале, е това напрежение. Ужас. Е, чакай да му съдна на тоя, бе. Чакай да му съдна на тоя. Чай му разсъдна. Okay,
Айде, да му разсъдна на брофи. 45, колко са ми годините? Ен Турбо. With the 45 months DG Turbo and Dark with the 2000 bits now. That's one heck of a car. Може намалиш малко, че не чуваш, не чувате брофи. Thank you so much. Веднага. Discord аудио, дигам го малко нагоре. Този е с колело, да. Ето го динозавърчето. Вижда ли се? Чакай малко, бе. Да видим дали се вижда така достатъчно добре. Out of the box. Цък, виждате ли колко е флексибъл. И това нещо е едно цяло нещо. Е, така си излезна директно от принтера. Супер готино. Маха опашка. Може да размахва опашка. А също така да се огъва. И е супер забавна играчка. Щерка ми направо се влюби в това динозавърче. Иска да я направя котенце сега. И кученце, и зайче. Дали беше трудно в началото? Ми, да, в началото беше трудно, сега нещата са лесни. Видях последния принтер, който сглобих. Беше буквално вадиш принтера, пускаш и работи. Има ограничения в новия сервер, да. Има. Така, казвайте сега какво правим. Да играем RP или да започнем нещо ново? Ако искате, може да започнем нещо ново, малко по-различно. Пръсенце касичка, да. Аз се занимавам с 3D принтиране от 12 години. Нещо ново. Нещо ново. Искате ли да започнем един квест? Ще ми помагате ли? Игричката се казва Grim Fandango. Raft имал апдейт, не знам. Ако има апдейт, може да играем Raft-а на... Raft... Знаете ли играта Grim Fandango? Помните ли когато играх в Full Throttle преди колко време? Преди няколко месеца. Има една игра, която е много сходна. Нарича се Grim Fandango. Другият вариант, който мога да направя в момента е Wreckfest. Не, Full Throttle я превъртяхме. Grim Fandango е така много интересна. Тук състезания няма да има. Не знаеш как се изкажеш в чата. Си представи, че го правих познай, защото мъж да добавяш нещо, някой спечели баста. Направил съм го. Направил съм го. Бъксин, направил съм го. Това означава, че искате да влезна с кмета и да ви покажа... С Анди. Не с кмета. Аз дори не го записах. Добре. Аз дори не го записах. Джиджи, така се прави. Добре, ще сваля записа. Ще сваля записа. Hitman replacement services with the $1 he is not pleased. Преследваме кмета, абсолютно. Верно, ти вярвам, че хората здраво ще ме обичат дори малко дори. С хубава цена съм го сложил там, под 90 000 мисля, че беше. Ай, разкошен автомобил. Така, фримаут. Добре, RP да играем. Alright.
А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?